Като се връщаме, аз посрещнах преди малко Виктория Василева, която е заместник-председател на 50-тото Народно събрание, част е от Величия група, която също е в фокуса на вниманието, в окото на бурята, така да се каже. Видяхме, че ръководството на партия Величие вчера излезе с една официална позиция, с която призовава господин Николай Марков да освободи поста председател на парламентарна група, госпожа Виктория Василева да се оттегли доброволно от поста заместник-председател на парламента. И се твърди, че това е решение на Централния съвет на партията. Ако това не стане, ако това условие не бъде изпълнено, Ивелин Михайлов съобщи, че другите депутати, тези, които са под негов контрол, ще разпуснат парламентарната група и ще бъдат независими. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Дълго въведение. Ще пуснем отказ от част от тези реплики, на които бяхме свидетели от страна на Ивелин Михайлов след секунда. Но кажете в началото, днес това ще се случи ли, което ви е поставено като ултиматум на вас и на господин Марков? Първо това, което трябва да кажа, че на ултиматуми не отговарям. Още по-малко на ултиматуми от хора, които сами си признават, че са нарушили закона, но призовават за законност и за почтеност. Кое имате предвид? Имам предвид точно господин Ивелин Михайлов, защото тази позиция, която току-що споменахте, вчера я видях просто на сайта на партия Величие. Аз не съм говорила с никой от ръководството на партия Величие, между прочим. С госпожа Албена Пекова сме говорили, може би, 2 или 3 пъти по телефона по време на кампанията, но нищо повече. Това е лидера, който никога не сме виждали. Това е председателя, официалният председател на партия Величие. Но човека, който напоително по всички студия на телевизията обяснява как Николай Марков не може да бъде повече председател на парламентарната група и аз заместих председател на парламента, е лицето Ивелин Михайлов, който е обикновен член на партия Величи. По същия начин аз мога да поставя ултиматум господин Михайлов да бъде изключен от партия Величи. Това струва ли ви се нормално? Създаде се впечатление отстрани, вие отвътре знаете как стоят нещата, че за този проект идеолога и създателя е той, че неговите гласове са направили възможно вие да стигнете до парламента, че той е златната кокошка, която е снесла мандатите и когато те се излюпиха, става излишен. Чий проект е всъщност Величие на господин Михайлов и вие се възползвахте да стигнете до парламента, а днес го изхвърляте или нещата имат друг прочит? Аз мисля, че Величие беше просто партия, която участваше в изборите. Величие беше идея, зад която застанаха много хора. Не може един човек да е по-голям от идеята, която е повела, обединила много хора и която е спечелила едни избори. Така че да спрем да си мериме кой колко повече е направил за изборите и чии са тези гласове, които са постигнати. Той беше ституиран като иконичен образ, даже в групите му викали Хан Ивелин. Смисъл има такава... В групите го наричат и цар Ивелин, така да. Че това е отделна тема, но... Тоест това там не е... има някакъв култ за конкретното име. Това не е важното и не е същественото. По-същественото е, че, както виждате, вероятно отиваме на нови избори есента, може би октомври месец. Тогава, може би, най-добре ще си проличи чии са гласовете, които са вкарали Величие в българския парламент. Чухме взаимни обвинения, че са предлагани и вътре са дискутирани имена на министри. Чухме твърдения, че е имало заплахи и господин Марков в първия ден, когато пропусна клетвата, е бил притискан с компромати и от него се искало да подкрепя Рая Назарян. Това го каза един от неговите заместници в студиото. Подложени ли сте на натиск да бъдете употребени в една посока или в друга посока? За патерица, за едно или за друго? Няма да отричам, че натиск е имало. Но в случая бих искала да разгранича за натиска, който идваше отвън и натиска, който идваше отвътре. Това са съвсем различни неща. И мисля, че това, което най-много повлия на атмосферата на работа в групата, беше натиск отвътре. Заради едни обвинения. Отвътре кое е? Господин Михайлов е отвътре, господин Михайлов, който си позволи да обвини част от депутатите, едва ли не в пробив, че били купени, без въобще да представи никакви... без да представи абсолютно никакви доказателства. Така че аз спирам да говоря на тази тема, защото все си мисля, че е редно човека, който хвърля ни обвинения, той трябва да ги докаже, а не ние да доказваме, че сме невинни. Обаче, така е и в обаче господин Марков потвърди, че е имало заплахи, когато негов заместник и един от приближените му депутати от Пловдив, вашия колега, каза това, което аз цитирах,
че е имало натиск да гласувате. Примерът беше за избора на госпожа Назарян. Това можете ли да го потвърдите или да го отречете? Ами, не бих искала да влизам в тази тема, защото ако имало такива неща, би трябвало обекта на тези заплахи, на този натиск, той да ви даде подробности. Натиска не е бил върху мен, за да мога аз да обяснявам какъв е бил. А Нивелин Михайлов намекна за подкупи, каза, че доскоро Николай Марков е нямал пари за едно кафе, а сега му предлага да му реши всички финансови проблеми, а и така с едно щракване на пръстите. Може ли да не свеждаме все пак разговора за политика до такова махленско ниво, защото нямам намерение нямам намерение да свеждам дискусията до болни фантазии, болни амбиции на един човек. Така че това е абсолютно излишно да го коментирам. Двамата бяха тук последния път в студиото и нямах впечатление, че господин Марков смята, че човека с когото е с семпъл ум. С семпъл ум ли е, според вас, идеолога и създателя, както се представя господин Михайлов? Не мога да коментирам отделни личности, защото начина по който те се представят и начина по който те действат, това е въпрос на техен личен избор. Не мога да коментирам качеството на този човек, първо, защото не го познавам. Второ, защото смятам, че изключително нелогично той застана в центъра на дебата около партия Величи и нейното присъствие в парламента. При положение, че ние влязахме в парламента с много ясни ангажименти, които така или иначе очаквахме да почнем да изпълняваме в момента, в който парламента заработи в своя пълен капацитет, което все още не е факт и най-вероятно може би няма и да се случи. В групата ни има много тежко зависими депутати, обвързани в различни финансови схеми. Те не могат да взимат самостоятелни решения. Контролира ги Ивелин Михайлов. Това каза вчера господин Марков. Става дума за инвестирани средства за имоти в селото, в комплекса, в исторически парк. Ли по този начин ли част от вашите колеги нямат свободната воля да бъдат независими от господин Михайлов? Как да го четем това? Това са неща, които чувам и виждам, но все пак не мога да вляза в детайли, защото не познавам толкова в дълбочина бизнеса на господин Михайлов. Да пуснем понеже много пъти го цитирам, един кратък отказ, в който стигнахме и ескалирахме до обвинение за заплахи за убийство. Мисля, че ще чуем в този отказ нещо подобно. На 15 юни полковник Марков ме дръпна до едни коневръщчета, при което ми беше казано, че има предложение, в което ние може да поемем някакво министерство, може да покажем какво може да работим. Каза ми се, че примерно ЖП транспорта, защото ние това говорихме, че имаме идея как да го оправим и какво да се случи, ако подкрепим някакво правителство и същевременно така да се оправят другите проблеми, които имаме. Като казвам проблеми, понеже в България работи една практика, в която един човек, когато иска да работи, да прави бизнес или нещо въобще да прави, на него му се създават проблеми и после идва някой, който да му ги решава. На мен ми се обаждат и ми казват така или иначе, трябва да подкрепите правителство с ГЕРБ и ДПС, иначе ще имате някакви компромати, които да излязат. На 22-ри полковник Марков идва още със сянето, каза Иво, ти в момента правиш изказвания, които ще докарат 10 години затвор. Аз си поднеса последствията. Той каза, не, ти не разбираш какви са последствията. И той каза, виж какво, лошото е, че смъртта ти няма да е достойна. Ами страшни неща се случват. Недостойна смърт. Между другото, не видях охрана. Имате ли? Защото пък и от ваша страна вчера имаше твърдение, че и вие част от вас се движат с охрана. Не очаквате да ви кажа в студиото на Здравей България дали съм с охрана, за да подпомогна престъпниците. Чувствате ли се застрашена? Ами получих доста заплахи и то така не е особено приятни. Откъде знаете ли и от кого? Да, знам много добре откъде идват тези. Откъде? В момента органите на реда извършват разследване. Вярвам в техния професионализъм и смятам, че скоро ще... От другата страна, от там ли идват? Тази, с която сте в конфликт? Не мога да коментирам, защото за мен няма страни. За мен има проблем един човек. А само, че този човек от самото начало стоеше на предните редици като лице на тази организация, която достигна до парламента.
преди това нямаше съображение нито за схемите му финансовите, нито хигиенични, нито никакви. Как така? Какво очаквате да ви кажа? Отстрани изглежда вашата група като удобна за удобна плячка да се използва в различна посока. Само, че имаме два центъра на власт. Един иска да се използва за едно, другия за друго. Депутатите къде са в цялата тази история? Те едните са подчинени на център на власт А, другите на център Б и различни ангажименти са поемани към различни политически централи и то с цената на компромати, на натиск. Какво да си мислим? Господин Николаев, след като господин Михайлов твърди, че върху него упражнява натиск за да гласува парламентарната група на величие за правителство с първия мандат на ГЕРБ СДС, редно да излезе и да каже кой е упражнявал този натиск. Аз ви казвам честно и откровенно, върху мене никой не е упражнявал никакъв натиск. Колкото до това ние и вие, дали в групата има някакво разделение, поне аз мога да говоря единствено за себе си, разбира се. От самото начало съм полагала всички усилия групата по никакъв начин да не се чувства разединена или служеща на различни интереси, защото всички влязахме с една и съща идея. Всички в рамките на кампанията защитавахме едни и същи каузи. Да, ма нещо друго не би трябвало. Някой е поемал ангажимент към някого ли? Ако това е ставало, това е ставало преди да влеземе в парламента. И най-вероятно това рано или късно ще излезе наяве и ще стане ясно. Вярно ли е, че имало ситуация, при която народни представители са били заключвани в някакво помещение и са оставени без телефон дълго време, в някакъв хангар? Има ли такъв случай? Така, разбрах, но тъй като не съм присъствала на тази среща, не бих могла да говоря от първо. Това се е водило среща, но тя е преминала в заключване. Да, били са извикани на среща, но всъщност са били изолирани в една сграда, без телефони, без достъп до външния свят. Доколкото знам, бе било в историческия парк в Нови Трибунци. Извикани от Ивелин Михайлов и с иззети телефони. И колко време са стояли? Не мога да ви дам подробности, не съм присъствала на срещата. Може да попитате някои от колегите, които са присъствали. Потвърждавате, че има заключени народни представители без комуникация? Казах, че така, да. Така съм чула сега. Дали да, е точно така и как се е случило? Точно питате някои от присъствалите. Добре. Естествено, че вашите опоненти. Чухте какво каза Костадинов. Те са дволичие, те са американски проект, те са създадени с друга цел. Целихте ли се в техен електорат, който да бъде използван обаче за друго? Не сме се целили в ничия електорат. Ние си имахме нашата кампания с нашите послания. Оттам насетне до кого са достигнали тези послания, за нас няма абсолютно никакво значение. Имало ли е предложения или разговори, свързани с обещания за постове в изпълнителната власт, ако влезете в някаква комбинация? В крайна сметка целта на всеки във всяка парламентарна група е да влезе в някаква коалиция и да стигне до властта. Все пак такъв разговор имало ли е? Не, никога не е воден такъв разговор, но ето, примерно, давате ми повод да ви кажа нещо, което сега ми идва на ум. По време на цялата кампания самия господин Михайлов твърдеше, че дори няма нужда да имаме мнозинство в парламента, за да си свършим работата като народни представители. Вчера в своя интервю той изведнъж каза, че ни трябва 150 депутата, за да си свършим работата. Ето това разминаване в говоренето и в посланията не е добре за българските граждани. Имаше многократно публикации, които разказват, че си имаме работа с пирамида за хора, които са акционери, дават пари, някои от тях си продават единствено жилище. Сега се надяват да не загубят всичко и че имаме пирамида. При този разрив, който имате с Ивелин Михайлов, можете ли да потвърдите, че има хора с заложени жилища и част от тях са депутати? За разлика от господин Михайлов, аз не мога да хвърлям в пространството просто така леки обвинения и клевети и да набеждавам някой за нещо. Има си органи и институции в тази държава. Ако сметнат, че е необходимо, могат да разследват и да излязат и да кажат има, няма. Той зависим ли е? Нямам представа. Това трябва да кажат разследващите. Защото излезе информация, вие споменахте лидерката сегашната на партията, която се води по документи, че е продала единственото си жилище в София за 84 000 евро, че е вкарала парите в исторически парк, че е получила барака с външна туалетна вместо къща с двор. И сега жената звъни да пита по стационарен телефон кога ще дават субсидията. Няма как да го коментирам това, господин Николаев, защото аз, за разлика, ако някой си е продавал къщата или апартамента, за да инвестира в исторически парк, аз все още си живея в
Тук става въпрос за субсидията, не само за външната туалетна. Нямам представа какво е правила госпожа Пекова. Uh-huh. Ако има някой, който може да потвърди със сигурност, не съм в течение. Какво ще се случи днес? Очаквате ли да се разпадне групата, ако този лагер, който е на господин Михайлов, остане недоволен, че другия лагер, около вас и господин Марков, не се оттегли от постовете, както бе поискано? Вижте, както обичам да казвам, когато няма изход, има избор. Така че какъв избор ще си направят колегите от парламентарната група на Величие е тяхно решение. Аз нито мога да им влияя, нито пък имам желание да им вменявам някакви решения предварително. Вчера имахме заседание, силно казано, среща на групата. Спорихме много, говорихме. Какво ще предприема днес, ще видим. Аз съм готова на всичко, така че няма... Какво нямам притеснения в тази. Нямате притеснения. Готова съм и да се разпадне групата, готова съм и групата да остане един. Положила съм усилия това да не се случи, защото вчера аз заявих, че никога не бих гласувала за изключването на който да е от членовете на парламентарната група, без значение дали ми харесва и дали мога да работя с този човек. Съотношението какво е? Можете ли да сте честни към нашите зрители? Представа. Колко депутати са Никога не съм разглеждала парламентарната група като хора на господин Марков, разбирам, хора на господин Михайлов, за да представа. Правя съотношение и да правя такова разделение, така че нека да видим днес какво ще се случи. Благодаря ви. Такъв е конфликта, такава е ситуацията, че такъв беше и разговора ни. За съжаление, вече не си говорим за политика и за нещата, които трябва да вършим действително, а говорим за... Може би се приближаваме до следващи избори. Махленски неща. Благодаря ви много. Виктория Василева, заместник-председател на Народното събрание, на 50-тото Народно събрание, гост в Здравей България. Новините, след това очаквайте още теми.